Сега Исус с любов ни зове на кръстното белязна заради моите грехове понесе той отката. Сега Исус с любов ни зове. Елате всички отрудени, обременени от този свят. Аз ще ви утеша и целя със своята ръка. Елате всички отрудени, обременени от този свят. Аз ще ви утеша и целя със своята ръка, своята ръка. Защото Бог ни възлюби и даде ничкият си син, за да не погине ни един, който вярва в Исус с пробудени си ръце. Протяга той с любов ни зове. Не се бои, размисли, сега Исус с любов ни зове. Елате всички отрудени, обременени от този свят. Аз ще ви утеша